Аз съм Колю и сега ще ви разкажа втората история. Заваля дъжд и аз си намерих мишка и я стиснах, за да стане на сапун. Къпах се и пеех за една нощ как една жена с бус издрифти и се заби в едно дърво. Пеех като циганин с конус. На сутринта аз откраднах една пазарска количка и отидох да пазарувам яйца, кокошка, кашкавал, хляб и бомбон. Аз нямах пари и затова аз платих с чорапа си. Проблем. Гонеше ме полиция. Тя ме хвана, но аз обясних, че мама и тата бяха скочили от мост над магистрала Тракия. Те ме пуснаха и ми дадоха пари за обяд. Купих си конско шишче, мечка с магданоз и един часовник за десерт. Стана вечер. Заспа. Сънуваш, че яздя циганин с седло и той полетя и ме закара до контейнера, за да си легна.